Инфлацията се оказа много упорита и не желая да изпълнява командите на централните банкери. Или поне не в достатъчно бързата степен, в която те се надяват. Защо е така и какви са пътищата за решаване на проблема с инфлацията, ще коментираме сега в студиото с Цветослав Цачев, главен инвестиционен консултант в Елана Трейдинг. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Все пак добри новини има за централните банкери, а и за потребителите, защото в последно време, макар и плавно, инфлацията в големите икономики започва да се забавя. На какво се дължи това и достатъчен ли е темпа на забавяне, за да удовлетвори централните банкери? Наистина има процес, в който инфлацията рязко се забавя. Но все пак говорим за онзи период миналата година пролета, когато петролът беше 120 долара за барел. Сега има трудности дори да се качи над 70, когато говорим за американския сорт. Така че това голямо поевтиняване в някаква степен успокои и инвеститорите, успокои хората, потребителите и бизнесът, че няма да има същите темпове на натрупване на инфлация, каквото беше 2021 и което видяхме в немалка степен и през 2022 година. Но причината да говорим за успокояване на инфлацията е факта, че се натрупаха много положителни в тази посока събития. Суровица от една страна. Другото важно нещо е, което поне през последните месеци се наблюдава, и то идва от Китай, защото стимулите в Китай винаги са водили до намаляване на цените на индустриалното производство, което излиза извън страната. И това се случва от може би повече от половин година в китайското индустриално производство, а сега започва да се забелязва и в Европа. И това силно намаление на цените на производител означава, че ще види, може би, тази година, втората половина на годината, така добри промоции на индустриални продукти. Говоря за тези продукти, които са за потребление, от кафемашините до пералните машини. Но за мен това е един доста временен фактор за сваляне на инфлацията, за успокояването й. Така че дори да видим някакви съвсем краткосрочни нива на дефлация, което означава спад спрямо година назад в някои от развитите икономики, примерно в САЩ или някои от големите важни страни в Европа, това за мен е един краткосрочен шум в системата. От системата, която наричам повишаването на суровините, този бичи пазар, който би трябвало да продължи поне 5-10 години за напред. А как ще изглежда картината тогава в по-дългосрочен план, като изключим този кратковременен шум? Инфлацията ще се върне над комфортната зона за централните банкери от 2%. Между 2 и 4 ще е средногодишната за следващите 10 години. Причината са суровините на първо място. Споменах ги, че те направиха сериозна корекция, но трябва и да кажем, че този ръст, който преди това отчетоха, наистина много рядко се вижда. И той беше характерен или по-скоро се различаваше от това, което се случва в историята при такива ръстове, че сега го видяхме от 2020 година, 2022, този силен растеж на суровините, беше в началото на цикъла на повишаване. Ще дам следният пример. Суровините, когато са в този си спад, той се дължи на понижаване, на това, че има прекалено голямо производство при понижаващо или при слаб растеж на търсенето. И в един момент се оказва, че производителите, за да се адаптират към тези по-ниски цени, затварят, спират производства си. Да. И когато започне обръщането, то не става с толкова рязък скок на цените, защото няма рязко повишаване на търсенето и не се получава такъв дисбаланс, който от 20-та до 22-та година, включително, се дължеше на COVID. Именно това, че преминаха притесненията и проблемите с доставките след COVID, е една от причините за дефлационните сили в момента. Особено в индустрията, особено при фактор какъвто са производствените цени. Но това рано или късно ще приключи и дори примерно в производство на автомобили в САЩ. Вече го виждаме, започва да пада дори и цените на новите автомобили. След като те заедно с старите автомобили, автомобилите втора употреба, държаха много високи нива много дълго време, защото недостигът на чипове беше допринесъл за това, че няма достатъчно производство то да отговори на търсенето. И трябваше да се чака с месеци, с някои модели, дори
година, за да се получи предплатеният вече автомобил. Този дисбаланс приключва. Това в някаква степен ще се отрази и на реалната икономика, защото ще започнем да виждаме влошаване на индустриалното производство. Този сектор, автомобилостроенето, другият важен сектор, строителството на жилища, са двата силни инфлационни фактора, които не последваха решението на Федералният резерв, примерно да повишава лихвите, преди една година. Затова може да твърдим, че инфлацията не се държи по начина, по който и преди го е правила. Но винаги повишаването на лихвата се отразява по някакъв начин и на търсенето, и на предлагането на тези стоки. Така че е време да видим дефлационните сили и съответно спад на автомобилите, спад на жилищата. Защо обаче в Съединените щати потреблението на домакинствата остава толкова силно? Защо американците продължават да харчат уверено? Първо, защото растат и доходите. Да, в някаква степен те не растат толкова силно, колкото на всички им се иска, когато икономиката върви нагоре. Тя наистина върви 2021-2022 година. Вървеше нагоре. И доходите в някаква степен догонваха инфлацията. Но голямата причина за това е стимулите, които бяха направени след COVID. И дори в началото на 2021 година, тези пари, които бяха налети в икономиката. Ще дам един много интересен пример, който повечето хора не знаят, но това със сигурност ще бъде много сериозна крачка на търсене, пречка пред търсенето в икономиката. Това е, че септември месец спират отлагането, спирането на плащанията всъщност ще бъде прекратено. Той ще трябва да започнат да плащат американците своите студентски дългове, които са над 1,5 трилиона. И това са много сериозни пари, защото месечно означава на едно домакинство да се махат по няколко стотин средно. Реално те са по дори по 1500-2000 долара плащания по тези заеми за хората, които съответно имат такива толкова сериозни големи студентски дългове. Така че със сигурност това ще бъде една много рязка промяна в търсенето и дори би засилило дефлационните сили в икономиката, защото именно намалението на потреблението ще се удари. Ще удари цените. Но от друга страна, говорим за безработица, която е под 5%. Рекордно ниска безработица, рекордно високо търсене на труд, но пък и трябва да отбележим и това, че оптимизмът на пазара на труда вече не е толкова силен, каквото беше преди една година. Дори срещнах едно проучване, че големите технологични компании намаляват заплатите на своите служители и служителите са съгласни с това, само и само да няма съкращение. Тоест търси се баланса вече на работното заплащане от голямо търсене на служители, високи заплати в някои сектори към намиране на баланса. Още един фактор, според някои икономисти, за ускоряването на инфлацията в последните години са нарастващите корпоративни печалби. Те са голяма част от проблема с инфлацията. Поддържането на високите лихвени проценти е най-добрият начин за ограничаването им, показва последното проучване на Bloomberg сред професионални инвеститори и инвеститори на дребно. Около 90% от 288-те респонденти в проучването Markets Life Pulse заявиха, че компаниите от двете страни на Атлантическия океан са повишили цените над собствените си разходи от началото на пандемията през 2020 насам. Почти 4 от 5 смятат, че строгата парична политика е правилният начин за справяне с инфлацията, водена от печалбите. Да видим кратък анализ и обобщение на данните. Дали компаниите използват повишението на лихвите като извинение за напомпването на цените? Това е въпросът в центъра на най-новото допитване на Bloomberg сред професионални инвеститори и инвеститори на дребно. Почти 4 от 5 анкетирани са убедени, че затегнатата парична политика трябва да се използва за овладяване на инфлацията, причинена от повишените цени, които водят до нарастващи печалби. И корпоративните пазари, и маржовете на печалба са скочили драстично след пандемията. Може би това е причината над 90% от анкетираните да смятат, че компаниите от двете страни на Атлантика са излизали извън контрол с повишението на цените през 2022 година. Анкетираните смятат, че търговията на дребно е виновна за най-опортунистичното повишение на цените от началото на COVID-19, а енергията идва на второ място с 16% от гласовете. Уникалните обстоятелства на пандемията, тежките проблеми в предлагането, последвани от безпрецедентния взрив от стимули, подхраниха търсенето и маржовете на печалби скочиха до 70-годишен връх. Добрата новина за потребителите. Това няма да продължи вечно. Според половината от анкетираните, маржовете постепенно ще се
се установят близо до нивата от преди пандемията. Съгласен ли сте, голям фактор ли е така наречената корпоративна алчност за формирането и поддържането на високата инфлация, поне в Съединените щати и в големите икономики? Това е нож две остриета. Хем е хубаво да се вдигат цените, за да се изкарват повече пари. Хем, съответно, това убива търсенето. От гледна точка на фирмите, които го правят, съответно рискуват някой друг да стъпи на техните пазарни позиции. Но щом търсенето е високо, и даже ние видяхме точно примера за компаниите, където има нееластично търсене, т.е. стоки за всекидневна употреба, които наистина може да се дигнат цените и почти да няма никакъв ефект върху като намаление на търсенето. На мен това, което ми прави впечатление е, че инвеститорите възприемат повишаването на лихвите и задържането на лихвите на високи нива, говорим за 5% в САЩ, спрямо това, което беше преди 5 години, тогава бяха по-ниски лихвите, 2018 година, която бяха повишаване, тогава икономиката също се забави и се наложи, разбира се, да видим един някакъв спад на Уолл Стрит тогава, който вероятно сигурно щеше да премине в някаква по-сериозна корекция, ако не беше COVID-19, който всъщност забърза нещата толкова бързо, че мечия пазар тогава, 2019 година, чисто и просто започна и приключи много бързо. Mm-hmm. Но това, което искам да отбележа, е, че лихвите, нулевите лихви, които продължат повече от десетилетия в САЩ, с това изключение 2018 и 2019 година, допринесоха за това акциите да бъдат скъпи. Защото оценките в момента са доста над средното. И тук говорим за факта, че именно няколко сектора, основно петролният сектор, енергийните компании, които правят големи печалби, допринасят за по-ниските стойности, заедно с финансовия сектор, които се търгуват изключително ефтино от гледна точка на реализираните печалби. Но всички останали сектори са много скъпи над средното. И това се дължи на факта, че именно високата оценка е следствие на нулевите лихви. Защото, да го кажем така, инвеститорът е окей с доходност от дивиденти 1,5%, когато инфлацията е горе-долу толкова, лихвата в банката е 0, доходността по облигация е 0,5%. За него това е на плюс. Но когато нещата се променят, когато имаме лихви по облигации около 4%, инфлация, която доскоро беше значително над това ниво, тогава се търси повече доходност. И сега дилемата пред инвеститорите е дали да продават тези акции в очакване, че високите лихви на дълго време, за дълъг период от време, ще доведат до преоценка на активите към по-ниски стойности, да се получи такава по-висока доходност от дивиденд. Да се получи оценка, която е примерно 15 пъти над печалбата, а не 22. Това е значителна разлика. Това би означавало още 30% спад надолу на акциите. Също нещо Федералният резерв го разбира, че ако свалят лихвите сега, за да стимулират икономиката, всъщност ще направят точно обратното. Ще засилят тази тенденция, която е негативна и тя ще донесе до... нека да кажем, американците ще се почувстват богат за кратък период от време, докато балонът се срине. Затова пред инвеститорите стои наистина дилемата какво да правят. Пред компаниите тя стоеше така. Възползвахме се от момента, изкарваме печалби, успяваме да ви покажем добри резултати за 2021 година, в някаква степен и за 2022 година, но сега корпоративните печалби си падат. Трендът на спад той продължава вече трето, може би четвърто тримесечие и около средата на годината, второто и трето тримесечие на годината, ще видим дъното на корпоративните печалби, гледна точка на техния спад на годишна база. Такава среда, тъй като казвате, че инвеститорите трябва да решат какво да правят и какво да предприемат, какви са подходящите всъщност стъпки. От една страна за защита от евентуално тръгване на пазара надолу, но пък от друга страна за възползване, ако остане на сегашните нива или се ускори. Ако говорим за дългосрочен инвеститор, такъв човек, който не смята да прави нищо следващите години с инвестиции в акции, според мен трябва да продължи да задържа към по нискорисковите инвестиции. За тези, които управляват по-активно портфейла си, според мен е по-важно да се възползват от тези позитивни тенденции, които виждаме в момента. Именно
дефлационните сили, намаляването на темповете на инфлацията, защото те означават повече пари за харчене, икономиката да се посъживи. И от факта, че, както споменах, очакваме дъното на корпоративните печалби да бъде през третото тримесечие и после да има някакво възстановяване на икономиката и на корпоративните печалби. И биха могли да търгуват точно тази вълна на краткосрочен оптимизъм на пазар. Но да имате едно на ум, че тази преоценка рано или късно ще трябва да се случи на активите. Тези коефициенти цена печалба, price to earnings от около 18-20, ще трябва да слезат по-малко, защото това означава, че инфлацията ще бъде по-висока от нормалното за миналото десетилетие. Лихвите ще бъдат по-високи от нормалното за миналото десетилетие. И съответно, изискуемата доходност трябва да бъде по-висока. Доходността от дивиденд трябва да бъде по-висока. Затова те ще трябва да бъдат готови всеки един момент, следващите месеци или три месеца или други години, да преминат от по-агресивна инвестиционна стратегия, влагаща парите си в сектори, които генерират пари в момента и печалби от тази ситуация и биха се възползвали от растежа в икономиката, към тези, които дори да не правят големи ръстове, ще дават по-добри дивиденти. Визирам следното технологичния сектор, където има такива компании като Nvidia, Tesla и така нататък, с високи темпове на растеж, голям оптимизъм на пазара, към такива, които носят повече дивидендни доходности, където е стабилността е по-важна. Българският пазар, примерно, дава много такива възможности с доходност от дивиденти 5-6% и доста стабилни бизнеси. Тъй като споменахте технологичния сектор, той в момента е в основата на ралито на Уолл Стрийт. Една шепа компании тласкат индекса S&P 500 напред. Останалите или почти не са се изменили спрямо миналата година, или формират доходности, положителни доходности в рамките на едноцифрените проценти. До кога може да продължи това? Това някакъв своеобразен балон ли е или устойчива позитивна тенденция при технологичния сектор? Тя не може да бъде устойчива, защото когато правиш 100% растеж за половин година, каквито има такива случаи, нали, говорим за, споменах вече Тесла, Мета, дори повече, това не е устойчиво, разбира се. Въпросът е, че последните няколко седмици виждаме включването на тези по-малки компании, особено компаниите, където има бизнес, основно в САЩ. Не е тайна, всеки може да го провери, че реално тези компании, които растат, технологичния сектор, са тези сектори, които показват по-добри резултати, защото те работят извън САЩ. Колкото и парадоксално да звучи, но прогнозите наистина бяха, че Европа ще бъде много по-зле, отколкото е сега. И че резултати на фирмите, които работят в Европа и в Европа, нали, би трябвало да се влушават повече. Това не се случва. Азия също се съживява. Това в някаква степен води до по-доброто представяне на тези бизнеси, на тези наистина една шепа компания. Но сега виждаме, че и останалите американски бизнеси започват да показват едно по-добро състояние на нещата. И акциите им започват да привличат интереса на инвеститорите. Но разбира се, такава тенденция, за да се случи, ще трябва да мине още повече време от последните 2-3 седмици, в което тя се заражда. Много благодаря, Светослав. Удоволствие беше да се видим в студиото, както винаги. Благодаря и аз.